yeah. Yeah, yeah, yeah. Okay. Get it, Nicole. Oh, yeah. Crisco Beats. Момиче като мен няма работа с теб. Да мерси за поканата, но да няма е заед. Не мога като тях да бъда само трофей. Знам, че искаш да си с мене от първото ми здраве. Момиче като мен, пари като реотан. Дълго няма да те бави, утре токи си до там. Не изпускай точно днес, ти за мен ли си дошъл? Без да имаш задни мисли, обичай би ли могъл? Ти ли си това, което търсех? Ти ли си това? Къде беше Росенга? Питам те, къде беше Росенга? Ти летей, никъде без мен. Ти летей, никъде без мен. Ти летей. Къде се губи досега? Къде си бил преди това? Къде се губи досега? Къде си бил преди това? Момичетата с теб има много като